Изработката на една оксозна маса с епоксидна смола започва много преди самото изливане. Първата стъпка е направата на молда. Той се изработва прецизно, оплътнява се и се нивелира перфектно, защото всяка грешка тук остава видима в крайния продукт. Само за подготовката на молда е нужно около един ден работа и внимание към детайла. След това идва подготовката на дървения материал. Оформяме дървото така, че да пасне на предпочитанието на нашите клиенти. Работим с висококачествено масивно дърво, в случая орех или маслина, което предварително се проверява за влажност. Точно за това, ако сте имали маса от дърво и се е огънала с времето, това най-вероятно е една от причините. След като сме се уверили, че дървото е с правилната влажност, го обработваме и почистваме добре, за да може смолата да се захване максимално здраво за него, като това отново отнема почти цял един ден работа. Когато материалът е готов, се подрежда в молда и се застяга с стеги, за да остане напълно неподвижно по време на изливането, тъй като колкото и да е тежко, ако не се затисне, има вероятност да изплува над смолата. Следва самото изливане на смола. Много хора си мислят, че купуват смола и просто я изливат в молда с дървото, но не е точно така. Прави се при строго контролирана температура между 20 и 25 градуса обикновено, то ние работим с висок клас смола, която изисква точни условия и оказвам висок клас, защото както има смола за 20 лева на литър, така има и за 120 лева на литър. След изливането на масата остава да съхне между 7 и 14 дни за пълно втвърдяване. При по-ниски температури този процес може да отнеме и между 3 и 4 седмици, докато смолата се втвърди напълно. След като смолата е напълно втвърдила, плотът се изважда от молда и се изравнява или на машина, наречена штрайхмус, или ръчно с фреза и релси. Целият процес по изравняването може да отнеме цял ден, ако масата е с по-големи размери. Важно е да се знае, че след изравняването по дървото и по смолата остават малки дупчици и неравности. Те се запълват допълнително с смола, което добавя още няколко дни работа. След това започва дългия процес на шлайфане. Минава се през различни гритове, докато се достигне желаната гладкост и визия. Това е бавен и трудоемък процес, който също отнема няколко дни, но той прави разликата между обикновената маса и оксозния продукт. Паралелно с това се планират и краката на масата. Ние не използваме крака от Тему или други китайски версии, а работим с един от най-добрите заварчици в България, който изработва краката изцяло по наше желание и по желание на клиента, разбира се. За маси с дължина 2 до 2 метра и половина и нагоре, само краката често струват между 400 и 500 лева и са проектирани да издържат сериозна тежест, а и те самите тежат минимум 20-30 кг. Малко хора осъзнават колко всъщност е тежка една такава маса. В зависимост от размера, теглото често е десетки, а понякога и над 100 кг. Това изисква здрави материали, стабилна конструкция и прецизен монтаж. След като плотът е напълно гладък и готов, слагаме горния слой. Горния слой може да бъде смола, масло или лак, поред визията и предпочитанията на нашия клиент. Тази стъпка се повтаря по 2-3 пъти на всяка страна, като след всяко нанасяне са нужни 1-2 дни за съхнене. Тоест, тук отново трябва около седмица за тази стъпка. Горния слой не е само естетика, а защита против нежеланото разливане на напитки и храни за години наред. Последната стъпка от целия процес е да полираме смолата, за да получим желания блясък и след като монтираме краката, чак тогава след всички тези стъпки можем да кажем, че тази маса е напълно завършена. Точно заради това тези маси са от висок клас, масивни, скъпо струващи и луксозни. Това е ръчната изработка. Скъпи и масивни материали, сериозна инвестиция в машини и около 10 седмици работа за една маса. Но разбира се, някой ще ви каже, че може да се направи цялата маса за по-кратко време и за по-малко пари. Но с цената на качество, ако питате нас. Ако след всичко това, което чухте, мислите, че ние сме правилните хора за вашия проект, заявете вашата маса още сега на www.mortozovtables.com.